Здравейте! Както стана въпрос в предишни видеа и в предишни наши рилове в мрежата, моята компания Arcadia Solutions работи много активно с Nomad Partners по отношение на интегритета на служителите и на агенциите, с които Nomad Partners работи. И постепенно това сътрудничество прерасна в нещо много повече, както обикновено се случва в компаниите с добър интегритет, какъвто е Nomad Partners. От известно време аз съм оперативен директор в Nomad Partners, имайки ангажименти към все по-разрастващата се дейност на фирмата и на компанията. Разбира се, ние продължаваме с нашата досегашна дейност в сферата на сигурността, на проверката на кадрите, които водим на нашите клиенти в България, но вече в Nomad Partners има редица нови дейности, които трябва да бъдат наблюдавани, които трябва да бъдат развивани, и аз съм радостен да бъда част от този така бързо развиващ се и толкова млад екип на Nomad Partners. Съвсем наскоро ще открием нови офиси в съседни на България държави. Знаете вече за нашите офиси в Азия. Така че Nomad Partners е фирмата, на която се доверите, защото ние знаем как се правят нещата и така сме го доказали вече през последните 8 години.